Останах за малко без оператора, ама ето да ви покажа тук отдолу с антимохолчето. Само подсушаваме с парцалът. Не го наливаме повече, няма нужда. Съм започнал. Турбината да вика. Опа. Не е за големи ръци тук. Зор са бъркат. Аз мисля, че му е достатъчно. И съх. Ето тук, чакай тавичката. Ето е прословутата тавичка. Забърсал съм я и нея. Изчистим го. След малко съхнат частите и сглобяваме.